И здравей хора, аз съм Farmaster BG и днес тук ще играем на моя телефона Майнкрафт. Един як мод, който надявам се да ви хареса. Мен доста ме кефи мода. Топлок се казва и сте гледате си го за Minecraft 14.0. И така, доста е яка. Ето тук ще направим така. И ето хора, тук има едно М, натискате го и тук има, ще тук да го поместя. Тук натискате и тук има Fly, има телепорт, kill, да се килнем. И най-якото е на мода, че вижте, сега Fireball. Ето. Ще стегля. What? Не! Shit! Ви! Нещата ме бивахте. Ви! Това! Чакай, бе. Стреляте ме. Ето ги. Хора, това ми е любимото. Нали съм Fire. И мен доста ме кефи. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Това е много яко. И тук има... Айде, младеж. Ега. Гарата, нали ме, И хора, извинете, това беше татко. И сега се връщаме. Хора, съжалявам, но надявам се видеото да ви е харесало. И чао от мен, Farmaster BG. Чао.